10 вътре. Аз снимки ще ти дам, не си хаби GSM. Нищо, нека на клипчета виждам. Ако се вижда изобщо, не? Защото се вода мъжа ми, сестра ми, баща ми, аз нищо не мога да видя. Доказателство и той не се интересува. Ето му главичката. Това е само главата. Главата е отдолу. Така, плацентата си е отпред. Главата надолу вече, така? Главата е тук, ето. Тя се е заклещила, вече няма мърдане. Не, по задната стена. Чакайте да види тая плацента. То вече голямо. Да, задна е плацентата. Ето ти и плацентата по задната стена е лепната. Така. Задълчено. Ето му гръбчето, виж пресенчетата като броеничка са, виждаш ли, няма никакви уродства. Ето му тупа му сърцето тук отдолу, виждаш ли, къде мърда. Така. Няма смисъл нищо.